Здравейте всички, аз съм Готика47 от Vodocast TV и днес партньорите ми от YetL са ми изпратили нещо много интересно. Но преди да започнем с него, мисля, че трябва да направя нещо много важно. Мисля, че това е по-добре, защото се чувствам много по-YetL-ски и си отивам с кутията. Но какво има в нея? В кутията се крие един 5G рутер, с който вие може много лесно, повярвайте ми, много лесно да получите интернет в дома си. Сега, както винаги, ще започнем с анбоксинга, като вътре намираме 5G рутера, един LAN кабел и захранващия адаптер. Сега, ако го гледаме като дизайн, ще видим, че той е много стилен. Малък, бял и лесно би се вписал във всяка една домашна обстановка. В предната част имате светодиоди, които показват силата на сигнала, дали имате връзка с мрежата, дали Wi-Fi е пуснат и разбира се, дали е захранено устройството. В задната част имате копче за WPS, два конектора за външни антени, порт за телефон и два LAN порта, като за финал разбира се е захранващия порт. По-рано ви казах, че сетъпа на това чудо е изумително лесен и сега ще ви покажа колко бързо става. Първото нещо, което правите е да погледнете отдолу и да отворите това малко капаче. След това слагате вашата 5G карта от YetL вътре и го затваряте. Сега е момента, в който ви препоръчвам да снимате името и паролата за Wi-Fi, за да не трябва да ги търсите после. След това обръщаме рутера, включваме го в тока и го свързваме с кабел към компютъра си и след моменти имаме интернет, като разбира се, ако не искате да използвате кабел, може да използвате и Wi-Fi мрежата. Имате две Wi-Fi мрежи от 2,4 и 5 ГГц, към които да се свържете. Аз лично ви препоръчвам връзката с кабел за гейминг, но и Wi-Fi връзката се справи прекрасно с всичко, което правих на телефона и лаптопа си. Така, вече имате интернет. Аз нямам защото го държа в ръката си, но буквално ми отне по-малко от 30 секунди да го сетъпна и нямах никакви проблеми. Сега, най-вероятно се чудите как се справя 5G рутера при тестовете. И аз се чудих същото, затова първият тест, който разбира се направих, е да пусна стрим. Направих няколко стрима в Twitch, като играх различни игри и мултиплеер игрите, очаквано за 5G, нямаха никакъв лаг или делей. Другото е, че стримовете ми продължаваха над 3 часа и нямаше никакво прекъсване или загубени кадри. Като цяло мисля, че без проблеми може да стримвате с 5G рутера на YetL. Следващия тест беше да използвам интернета си нормално, да споделям големи файлове, да качвам клипове в YouTube и да свалям големи игри. От YetL ви обещават скорости до 300 мегабита, но имайте в предвид, че това зависи къде ще позиционирате рутера и какво покритие на 5G има. Ако се интересувате, в сайта ми има карта, от която може предварително да видите къде и какво покритие на 5G има. Като цяло го използвах като главен източник на интернета си в продължително време и не намерих абсолютно никакъв проблем, докато качвах файлове, видеа или тествах най-различни игри. Опитах се да свалям огромни игри с опити да го съборя, но не успях. И както ви казах по-рано, стримовете не му бяха никакъв проблем. Защото много от вас гледаха тези стримове. Играхме The Binding of Isaac, Goat Simulator и много други игри. И като цяло се справи много добре и според мен е много добро решение, ако търсите интернет в дома си. Най-якото е, че можете лесно да го позиционирате и да намерите най-добрата връзка, защото реално ви трябва само да го свържете с тока. Ако случайно вие имате някакви идеи как да изтормоза това чудо и да проверя колко всъщност е мощно то, може да ги оставите в коментарите и да направим още един клип. За финал смятам, че рутера се струваше от всякъде, защото пак ви казвам, бързо, лесно, вкусно. Сетъпът отнема по-малко от минута, слагате картата, включвате го в тока, изчаквате малко и вече сте свързани с мрежата и имате интернет. Така че, ако нямате интернет и се търсите такъв, ви препоръчвам да видите линка в описанието на този клип за повече информация. Също така, ако искате да имате шанс да спечелите един от двата телефона на Xiaomi, които ще раздадем, следете акаунтите ми в Instagram и TikTok. Това беше всичко от мен. Направихме тестове на рутера и той се справи много добре, а сега имам много важен въпрос към вас. Какъв интернет използвате вие? Има ли хора, които използват 5G? Доволни ли са от него? Пробвали ли сте да стримвате? Интересно ме, така че оставете коментар и това беше всичко. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия клип. Бай-бай!